25 години чакане, коледните премии на учителския състав, вложени в проектиране и инвестиция за над 1 милион лева от столичната община, сбъдват мечтата на децата от началното училище Свети Свети Кирил и Методий да имат място за спорт. Лишихме се от коледни премии, за да направим проект. От Люлин, от Обеля основно са децата, които посещават училището, тъй като в Илинци децата са 5 този набор. А физкултурния салон, т.е. спортната зала, ще ни даде възможност да бъдем абсолютните шампиони по лека атлетика на столична община, тъй като ние в момента сме почти абсолютни. Освен новото съоръжение, за учениците от първи до четвърти клас има изградени две нови учебни стаи, както и външна футболна площадка. Спортните зони ще са достъпни за всички деца в квартала и в неучебно време. След построяването на този физкултурен салон, столичната община ще инвестира в реновирането на още 7 училищни спортни зали и новото строителство на още 3.